Ако за първи път попадате на мен, това може би защото е първото ми видео в YouTube, но съответно аз съм татуист от Tattoo Studio in Kempera. Идеята ни в момента отиваме към студиото, където ще покажем проекта, който сме измислили на моя оператор. По-късно през деня ще направим една малка фотосесия. Инстаграма ми е долу в описанието, може да видите моята работа и съответно ако искате някакъв проект, който да е специално за вас, индивидуален, може да ме последвате и да ми пишете, за да запазим час. Отиваме до магазина. Си вземем нещо за хапване, по едно кафе, разбира се, и се връщаме да налагаме шаблона. Преди малко дойдохме, направихме една присъствена консултация, която имах. Записахме момчето. Между другото има доста брутална идея за цял гръб, което доста ми хареса. Сега сме пред студиото, качваме се, правяме станцията, слагаме шаблона и като изсъхне шаблона започваме работа. Хайде с мен. Сега ще ви покажа шаблона, като той е изцяло къстъм дизайн. Даваха свободата да направя каквото си поискам и съответно ще направя такъв шаблон, който на мен най-много ми харесва. Съответно и с удоволствие, което бих направил. Това е дизайна, който сме избрали. Съответно ще го наложим на прасеца, като там най-добре ще пасне заради тън част в началото на кръка и в последствие кръга ще подчертае мускула на прасеца. За тези, които не са се татуирали, съответно, които не знаят какво представлява шаблона за татуировка, това е огледален модел с мастило от долната страна, което ще като залепим на кожата. Добре, понеже е по-голям от един лист и сега се налага да лепим частите една за друга. Сега мажем крема, който ще отпечата самия стенсил, самия шаблон, който ще накара да застане по кръка на клиента. Така наложихме шаблона. Тук гледахме централната фигура да е точно по средата на прасеца. Кръга обхваща почти целият прасец, като почва от ниско долу наглезена. Ако някой има интерес към подобни дизайни, пишете ми на Инстаграма долу в описанието. Оправихме и станцията, оправихме кушетката, на която ще работиме. Аз съм сложил таблета и референцията принтирана до мен, за да мога да гледам възможно най-детайлно от тях. Сега ляга клиента и започваме работа. Ще наболи ли? Да видим дали ще ревеш тогава. Времето ни притиска, може би стигнахме до 50% от самата татуировка, като ще я довършим след един месец, като зарасне долната част. Ще покажем и кадри от това докъде сме стигнали и ще трябва да побързаме, защото срива да се стъмва, пък ние искам да направим една фотосесия. Отиваме да направим една малка фотосесия, да качим някаква друга снимка в Инстаграм. Сега ще видим какво ще направим всъщност да. Идеята ни е нещо малко по-официално, защото такъв стил на обличане ми харесва на мен. Покрай работата нямам много възможност да се обличам така, но през свободното си време, във всяка възможна ситуация, това е моят стил, така да се каже. Джипа ще харчи 10 литра гориво, за да може да тръгнем. Само защото не може да си купим такава фан за 2 лева стъргалка. Сега отиваме към Нима да направим няколко снимки там. Чудиме се дали да ходим на друга локация. За момента това ни е сигурната. Подбрали сме няколко аутфита и сега нека потегляме. Тук ще спряхме пред Националния исторически музей. Както виждате, избрали сме малко по-официален аутфит с опита, който имам. Като видях как хората се държат с мен, като се обличам по такъв начин, виждат ме като по-зрял човек. Не всеки тинейджър се облича по този начин, което според мен е грешка. Това малко или много показва на хората различно отношение към вас. Мога да дам като съвет към по-младите да не се срамуват от това, че може да изглеждат като възрастни. Като почнах да се обличам по този начин, мисля, че е твърде неудобно, примерно при движение, но няма нищо подобно. Няма нищо лошо всеки да опита такъв начин на обличане. Какво иска да кажем сега? Сега забрих мисълта. Дева! Толкова готино ми се чеше в главата. Аз съм избрал сиви дънки, съответно съм го комбинирал с сив шал. Взел съм малко по-тъмно сиво палто с черно поло и черни обувки. Гледах горе-долу да се уравновесяват цветовете, да не е само примерно чисто черно или пък чисто сиво. Предпочитам да избирам поне 2 цвята при аутфита си в такъв стил. Преди малко приключихме една татуировка, която правихме на един от колегите, която няма да може да завършим наведнъж, за жалост, но пък ще стане супер проект. Най-хубавото е, че ми даде свободата да правя каквото ми харесва. Съответно, татуировката така ще стане доста по-добра. И сега потегляме към магазина.
Какво караш? Доста висока сила коляска. Английска. Сега ще видим коляската колко е готнала за 220 км. Не искам да солим бензиностанциите, но единствено на Лукойл мога да си напомпам гумите като нормален човек. Където да отидем друга ден, нищо не бачка. Напазарувахме и сега отиваме към нас да видим какво точно сме купили. И съответно да си сготвим нещо да хапнем за вечера. Без диска. И сега да видим какво напазарувахме. Вземахме кюфтета, за да има нещо местно за хапване. Взехме и лазаня, която е по-ниско калорична. Както гледаме, на 100 грама има 120 калории. Високо обемна храна е все пак лазанята, пък е ниско калорична, което е перфектно в нашата ситуация. Също така и взехме сирене, което и то е доста ниско калорично в сравнение с останалите. 206 калории на 100 грама. Взехме мляко, възможно най-ниско масленото, домати, за да има някакви плодове. Това е от нашия пазар. Сега почваме да готвим, хапваме и ще се видим другия път.